Президентът увери, че служебният кабинет няма да допусне режим и ограничения в ползването на електроенергия, каквито планове обяви Европа. България е производител на електрическа енергия, България е износител на електрическа енергия и българите няма да стоят на тъмно. И отбеляза работата на служебния кабинет по намаляването на цената на горивата под 3 лева през изминалата нощ. Намаляването на цената на горивата, намаляването на цената на газа за следващия месец с 30% са реални резултати, постигнати с усилия и много работа. Когато едно правителство, независимо дали служебно или редовно, работи в интерес на бизнеса и на хората, резултатите са налице. Според президента, налагането на таван на цените на енергоносителите може да доведе до неясни последици. Непредвидими последици за пазара, за европейската икономика, за нейната конкурентна способност. Защото те ще останат да тегнат на следващите правителства и поколения. Президентът разкритикува политиците за наложените ограничения относно руския нефт. Трябва да питате политиците как ще се отрази на производството на горива в България и на цените на горивата на самия пазар решенията на предишното правителство за ограничаването на износа на петролни продукти с произход от Русия от декември. По думите на Радев, Газпром не е панацея, а една от възможностите за доставки на газ. Газпром е една от възможностите и те ни дължат доставки на газ. Но това може да бъде решение само при удовлетворяване на нашите условия. Много ясно бяха казани. Разточване на доставките през целия отоплителен сезон и по-добри цени. Президентът отбеляза, че служебният кабинет търси алтернативи за доставки на синьо гориво и отново анонсира идеята за отворен конкурс за доставка на втечнен газ.